Дания е одобрила молбата на България за екстрадиция на Рангел Бизюрев, издирван за смъртта на 24-годишния Димитър Малинов от Цалапица. Това обявиха от прокуратурата. Знаете, убийството и последвалото след това разследване предизвикаха серия от протести в Цалапица и уволнения в системата на МВР. Благой Бекриев следи този случай. Благо, има ли вече реакция от близките на Димитър? Добър ден от Цалапица. След като преди 4 месеца Рангел Бизюрев беше арестуван в Дания, най-сетне той ще бъде екстрадиран у нас. В окръжната прокуратура в Пловдив е постъпило уведомление, че Върховен съд в Дания е потвърдил решението на градския съд, с което се допуска предаването му на българските власти. 30-годишният Рангел Бизюрев беше обявен за международно издирване въз основа на европейска заповед за арест. Срещу него е повдигнато обвинение за умишлено убийство. Окръжният прокурор на Пловдив Ваня Христева заяви пред Нова, че очаква информация за точната дата на връщането му. След като пристигне в България, ще бъде извършен нов следствен експеримент на мястото на убийството. Рангел Бизюрев ще бъде разпитан и по делото срещу близнаците, което е насрочено за 26 март. Три пъти до сега то бе отлагано именно заради отсъствието на Бизюрев. Майката на убития Митко научи от екипа ни за окончателното решение на датските власти и се разплака. Ето, вижте още. Просто се радвам. Радостта ми е голяма. Това го чаках с нетърпение. Денонощно съм го чакала. Дни наред се чудих какво става, защо не се случва тази екстрадация на Рангел Бизюрев. И се радвам, че скоро той ще бъде екстрадиран. Чакаме го с нетърпение, чакаме, за да разберем истината, какво се е случило във въпросната вечер и кои са участниците в убийството на Митко. На това се надяваме, защото просто няма как един човек да направи това убийство. Това зверство, убийство, да отиде да зарови Митко. Смятаме, че са и други има хора замесени. Много. Радвам се, че Рангел си идва. Радвам се. Просто истината ще излезе наяве. Тези деца вече няма да си говорят каквото си искат. Този невинен, онзи невинен. Всичко ще се разясни. Не може един човек да свърши това нещо.